Ето защо трябва да си слагаме щипка сол във водата. Всички говорят за това и го препоръчват, но всъщност никой не обяснява защо това трябва да се прави и всъщност за какво помага. Първо, най-вече заради електролитния баланс. Ние си говорихме покрай електролитите за това нещо. Солта съдържа натрий, който заедно с калия, с магнезия и калция е ключов за баланса на течности в клетките. Без достатъчно натрий може да вздръжите вода извън клетките и да я подпухнете и да получите дехидратация. Второ, подобрява хидратацията. Водата с щипка сол се усвоява по-ефективно, отколкото чистата вода. Предотвратява прекомерното уриниране и измиването на минералите от нашето тяло. Трето, подкрепа при детокс и диуретици. Ако примерно взимаме детокс или диуретици, губи много натрий. Щипка сол във водата предпазва от електролитен срив и свързаната с него умора, главоболие, замаяност и тези неприятни неща. Четвърто, подобрява енергията и фокуса. Натрия регулира нервните сигнали и мускулната функция. Липсата му естествено води до мозъчна мъгла, крампи, отпадналост. Така че, ако искате да ползвате този метод, слагайте по една щипка в 500 мл вода и съответно може да получите доста добри резултати.